Износът на руски нефт за Китай през май се увеличил с 55% в сравнение със същия период на 2021 година и изпреварва по показатели вноса от Саудитска Арабия. В този начин Русия се превърна в най-големия доставчик на нефт в страната, съобщава агенция Reuters, като се позовава на данни от китайските митници. Според информация на агенцията, през май Саудитска Арабия е доставила в Китай 1,84 милиона барела нефт на ден, докато доставките от Русия са били около 1,98 милиона барела. Митническите данни са доказателство, че Русия има възможност да намери купувачи за своя нефт, въпреки санкциите на Запада, отбелязва още Reuters. Западът отхвърли нашето партньорство. Той разруши основата на нашите отношения. Това се отнася за икономиката, финансите, енергетиката, както и сигурността. Всички основни принципи, на които се основаваха стратегическата стабилност и сигурност, бяха подкопани. Всичко беше унищожено еднолично от Запада. Вижте какво се случи с страните, които се надигнаха, приеха нелегитимните и разрушителни действия на Запада. Бързо бяха блокирани по всички фронтове. Не е възможно да изолират Русия, но това, което е възможно, е Западът да се самоизолира, опитвайки се да ограничи вноса на енергия от петролните и газовите находища. Точно това се случи. Това е абсолютната истина. Те успяха да се изолират. Германия възнамерява да възобнови работата на въглищните си централи, докато не постигне газова независимост от Русия. От Газпром обясняват намалението в подаваните количества за двете страни с технически проблеми, но властите в Италия и Германия са категорични, че става дума за политически натиск от страна на Москва, свързан с войната на Украина и наложените западни санкции. На кризисно заседание австрийското правителство също реши, че отново ще отвори спряна въглищна електроцентрала. Заради недостига на електроенергия, предизвикан от намалените доставки на газ от Русия. Електроцентралата Мелах, която беше последната електроцентрала в страната, захранвана с въглища, беше затворена през пролетта на 2020 година, тъй като правителството поетапно се отказа от замърсяващата енергия в опит да премине към 100% възобновяеми източници на енергия. Сега обаче отново ще бъде отворена. За момента Унгария се оказа една от малкото държави в Евросъюза, които продължават да получават руски газ в пълен обем. Започва пробният трансфер на азерски газ от Гърция за България по интерконектора Комотини – Стара Загора. Това потвърдиха за ново от Министерството на енергетиката. Оттам съобщиха, че по тръбите се подава реално количество от синьото гориво, а от 1 юли започва официално снабдяването. Припомняме, че България е акционер с 20% дял и в терминала за втечнен газ край Александрополис. Великобритания може да бъде парализирана през седмицата от най-голямата стачка в железниците от повече от 30 години насам, ако не бъде намерен компромис между транспортните власти и профсъюзите. Повече от 50 000 транспортни работници се очаква да вземат участие в стачните действия на 21, 23 и 25 юни по повод замразяването на заплатите и съкращенията на работни места. По-рано Марк Линч, лидер на най-големия профсъюз на транспортните работници на острова, заяви, че не храни особени надежди след провала на преговорите в събота. По думите му, работниците в железопътния транспорт са готови да стачкуват, докато не бъдат изпълнени техните искания, ако се наложи през цялото лято и дори до края на годината. Британските авиолинии използват вратичка в закона, която им позволява да наемат работници от Европейския съюз, без да е необходимо да им се издава британска работна виза, съобщава Daily Telegraph. Британските авиолинии използват така наречения мокър лизинг, който означава отдаване под наем на самолети заедно с екипажа. Това позволява на въздушните превозвачи да заобикалят законите след Брекзит, според които персоналът от Европейския съюз, който работи за регистрирани във Великобритания самолети, трябва да има визи. Вестникът дава примери с EasyJet, която е взела 8 самолета от латвийските авиолинии.
От британските авиолинии обясниха, че целта им е да предоставят на клиентите си достъп до необходимите дестинации. Британската нискотарифна авиокомпания EasyJet обяви, че отменя още полети, планирани за натоварения летен сезон, съобщи Reuters. Авиопревозвачът съобщи, че сред причините за решението му са недостигът на наземен персонал, както и ограничаването на полетите през Амстердам. Авиокомпанията обяви, че очаква полетите, изпълнени през това 3 месечие, което приключва в края на юни, да са около 87% от броя през същия период на предпандемичната 2019 година.